Pretty typical. Да, виждаме волтажа, веднага се покачва. Погледа наличието на волтажа на волтаж в charging cable. Машинката работи. Доста високи волти. С Simplified Schoolgirl Circuit. Нищо претенциозно. Ето, 59 вече стана. Очакваме всеки момент да стане 60. Макар че ако спрем уреда, волтажа леко ще падне. Но съвсем скоро ще имаме данни за капацитета, който всъщност се постига. Да разберем всъщност дали този волтаж го поддържа. Ако за един час падне до под 12 волта, значи не е добре. Искаме да работи няколко часа при консумация колко 3-4 ампера. Не, е по-малко. Пънта консидираме 0,3. 0,2 някакво. Става дума за разреждането. Е, ще видим. Да, да, да. 60 вата тъкно 4 ампера. 5D. Лечо. Така, и до сега клипа е минута и 50 секунди, имаме покачване на волтажа с 0,03.